понякога в църква they take the plate взимат дискуса and they pass it around. и го предават от ред на ред. And people put things in. И хората слагат разни неща вътре. We're going to switch it today. Ние сега ще обърнем реда малко. I have a plate. Имам си един дискус. And if you would like a piece of gum, И така, че който от вас иска парченце дъвка, you may have one. може да си вземе. Some research has shown Разни проучвания показват, that when children are chewing gum че когато децата дъвчат дъвка during examinations, по време на изпит, they do better. се справят по-добре. Това е научно доказано. Because they're taking buttons on both sides of the body. Защото те дъвчат мускулите на челюстта, си упражняват. The muscles are working. Мускулите работят. And both sides of the brain are working. И двете полукълба на мозъка им работят с пълна пара. I don't know if it's true. Не знам дали има някаква връзка между But you're welcome to have a piece of gum. Може да си вземете по една дъвка. Okay, they assigned me to this time late in the afternoon. Give me this time late in the afternoon. Така, сега имаме една сесия, последна за деня. And I thought the gum would be refreshing. И аз си мисля, че тези малко ще ви освежат. My husband has a tool shop. Моя съпруг има работилница. He likes to build things out of Той wood. много обича да прави разни, да майстори разни неща от дърво. And he's built me some beautiful tables. Направил ми е масички, And my daughter's bed. и леглото на дъщеря ни. And he's got lots of tools. Има много инструменти. And he tells me that every time he builds something new, he needs to buy a new tool. И ми казва, че всеки път, когато изработи нещо ново, трябва да си купи нов инструмент. Even if he builds me a table that's just like the table he already built. Даже ако ми направи масичка, която е съвсем същата като тази, която преди време ми е направил, But my favorite пак трябва да tool си купи любим инструмент, някакъв нов. in his workshop Но is the моят любим screwdriver. инструмент, това е отверката. Because I can use it so many ways. Аз тази отверка използвам за много неща. I can hammer, Мога да чукам с нея, мога да завивам разни неща, I can pry, мога да бържа разни неща, мога да копая, I can dig. мога да копая с нея градинката. And he doesn't think that's a very good idea. Само да не ме види той. Now, as teachers, Ние като учители we have a lot of tools in our toolbox. имаме много инструменти в нашото съндъче с инструменти. And one of my very И favorites един от моите любими инструменти is using questions. това е въпросът. Now, when I was teaching in the public schools in Knoxville, where I live, Когато преподавах в държавните училища в града, в който живея, they would have us going to seminars. те ни караха да ходим по конференции, семинари. And sometimes after school we would have meetings where they would teach us new Много things. често след часовете оставахме на квалификационни курсове. And recently, the most important thing that they're talking about И is наскоро най-важното нещо, за което говорят по тия семинари и конференции, това е how to teach critical thinking skills как да учим децата да мислят. and higher order thinking. Критическо мислене, мислене в дълбочина. How to teach our students how to solve problems Как да ги учим децата ни да разрешават проблеми, and not just memorize а не facts. просто да наизустяват факти. It's probably the same in your Сигурно schools. е същото и тук в България. And we would go to seminars and they would talk about how to ask good И questions. ходим по тези семинари и там ни учат как да задаваме добри въпроси. And asking good questions is a good tool Това е един много добър инструмент, много добро средство for many different reasons.
поради различни причини. When we've taught a lesson, we can ask questions. Когато сме преподали един урок, ние можем след това да задаваме въпроси, And we can find out if they understood за what да we разберем wanted дали them те са to разбрали understand. правилно урока. They challenge the mind. И въпросите ни предизвикват умовете им, From- карат ги да мислят. From being a passive listener И те вместо пасивни слушатели to an active participant in стават learning. активни участници в урока. Good questions can lead to good discussions, Добрият въпрос води до добри дискусии and they get people involved, и включва хората, по този начин се включват get them thinking. и са предизвикани да мислят. And great questions really leads to great learning. И добрите въпроси водят и до по-добро усвояване на материала. And high levels of retention or remembering. И помагат на човек да запомни по-трайно нещата, които научава. And when I was in these professional seminars, И когато ходех по тези професионални курсове, and they were teaching us how to ask good questions for reading, и ни учиха как да задаваме добри въпроси за четене and science, и по биология, and math, and history. по природни науки, по математика, по история. I was always wondering, could this work for Bible study too? Винаги се питах и се опитвах да ги транспонирам нещата, които ни учиха за неделното училище. Because even as an adult, when I go to women's Bible studies, Защото като вече зряла жена, когато ходим на библейско изучаване за жени, sometimes the depth is very shallow. понякога там се обсъждат едни неща, които ми се струват доста плитки. And I like to dig a little deeper. Аз обичам да копая малко по-надълбоко. And I'm sure you're the same. И аз вярвам, че и вие така. And questions are a good way to get deeper. Въпросите са много добро средство, за да проникнем в дълбочина. Now, many years ago, some research was done. Преди доста години са направени проучвания. In 1956, През 56-та година на миналия век. and this committee of different universities was led by a man named Bloom, Benjamin Bloom. И един мъж на име Бенджамин Блум се е занимавал с тези изследвания. And they decided there were three categories of learning: И те са стигнали до заключението, че има три категории на научаване. cognitive or mental Когнитивни, skills, ментални умения, affective, умствени умения, feelings and attitudes was the second, афективни умения, които включват чувствата и отношението на гласата, and psychomotor or и physical skills. психомоторни или физически умения. And for each of these areas, И за всяка една от тези области, they developed a hierarchy. те са развили такава иерархия. Of different skills. Степенували са ги те различни умения. And this is the hierarchy of the cognitive И ето skills. така са степенувани когнитивните умения. At the bottom, the very easiest and basic Най-долу, най-лесните и най-базисните, are knowing facts. това е познанието за фактите. And then we understand concepts. След това на следващото ниво идва разбирането, осъзнаването And then we за apply фактите, what we learn после приложението на наученото to new в situations. нови ситуации. And then we learn to analyze След това се учим да анализираме фактите, and evaluate а след това да ги преценяваме and create new things from what we и already know. най-накрая да създаваме нови неща от вече придобитите знания. And Dr. Bloom and his committee decided that И доктор Блум и неговите сътрудници решават we must have a good foundation before we can build. че ние трябва да имаме една много добра, широка и твърда основа, на върху която да можем да градим. They go from the simplest И те behaviors тръгват от най-простото поведение to more complex skills. и стигат до по-сложни умения. And when we would learn as teachers to ask questions, И ние като учители трябва да се научим да задаваме въпроси we would start with the most basic и да започнем с най-основните, базисните въпроси. and work deeper. И постепенно да усложняваме нещата и да ги водим нагоре But
тази пирамида. But before we go to really working on asking good questions, Но преди да преминем към темата за задаване на добри въпроси, I want to talk just a little bit about our brain and what scientists know about our да brain. си припомним как работи човешкия мозък. Our brain is divided into two Нашия hemispheres. мозък е разделен на две полукълба. Ето така. Okay? And the left side of the brain И лявото полукълбо is very logical. това е кълбото на логическото мислене. And this is where sequencing is done. И там ние разграфяваме нещата, прошнуроваме ги, определяме ги, слагаме ги в някакви рамки. Things are logical. Всичко следва някаква логика. It's where we recognize letters and numbers and words. Там усвояваме букви, думи, цифри. Interestingly enough, scientists have learned that the left side of the brain controls the right side of the body. И учените са стигнали до заключението, че лявото полукълбо контролира, ръководи дясното полукълбо. Ръководна роля. Дясната част на тялото, извинявам. And if there is an injury in the brain on one side, И ако лявото ти полукълбо пострада при катастрофа, the opposite side of the body is hindered. Тук дясната ти половина на тялото е поразена. Now the right side of the brain А пък дясното полукълбо is creative то е кълбото на творчеството. and recognizes Там е patterns. творческия заряд, там са творческите идеи, It puts things in context. артистичното мислене, въображението, там нещата се слагат, се поставят в контекст и се разглежда голямата картина. It's where we recognize faces and places and objects. Там с това полукълбо ние разпознаваме хората, лицата, предметите. And while the left side relies heavily on reason and logic, И докато с лявото си полукълбо, то е полукълбото на разума, на логиката, на разсъжденията, the right side relies heavily on instinct and intuition. дясното полукълбо разчита повече на инстинктите и интуицията. Now, it's always best if we can get the children in their learning to use both sides of И their brains. най-добре е, когато децата в учебния процес да ги предизвикаме да използват и двете си полукълба. Research tells us that when children study music Проучванията показват, че когато децата изучават музика, during their school years, по време на техните на училищния им период, that they do well in their other subjects in school, когато math изучават and добре science. музика, те, когато са добри по музика, те say it again, when They do well in their other areas of subjects. децата се study. справят Science and math and history. в другите сериозните предмети, добре, когато изучават музика. Because studying how to play music Защото като се научават как да свирят на музикален инструмент, not only requires both hands, това изисква не само усилия на двете ти ръце, but it uses the creative and the logical sides of their brain. но когато учиш музика, ти използваш и двете си полукълба, и онова на логиката и разума, и онова на артистичните ти умения. So anytime that we can engage the child in logic and creativity, Всеки път, когато можем да предизвикаме детето да използва и двете си полукълба, да разсъждава и да проявява творчество и въображение, the better chances that we're going to have real тогава learning. има по-голям шанс те да усвоят онова, на което ги учим. Now, I have a very... Oh, here's another good picture. Ето тук имаме още една хубава картина. Okay, now I have a video I want to show you. Има едно кратко видео, което искам да ви покажа. And it talks a little bit about how the brain works И in learning. в него се говори какво точно се случва в мозъка на човека при учебния процес, когато научаваме нещо ново. Now, I want to give you, I want you to know that it's a very simple Това е, разбира се, много простичка илюстрация на учебния процес. of how learning takes place. На учебния процес. Okay, it talks about the brain cells. Как научавам? Процеса на научаване. Там в това видео се говори за мозъчните клетки, невроните, за които... And learning is about creating
connections in the И brain. научаването всъщност се състои от създаване на връзки в мозъка. It's about creating and strengthening Създаване на връзки и укрепване на тия връзки these connections in the brain. в мозъка. And at the beginning, they're going to talk about the brain cells В началото те ще говорят за тези мозъчни клетки and the невроните, connections. И за връзките между невроните. And then they're going to show us a picture of what that's like. И после ще ни покажат как една илюстрация And how at the beginning, when we're first learning something, и ще ни кажат как в началото, когато за първи път научаваме нещо ново, it's very hard това е много трудно да се направи връзката. because the connections aren't strong yet. Защото връзката още не е установена и не е укрепена. But as we practice and Но as като we практикуваме review, и го преговаряме и го повтаряме, тогава се установява здрава връзката и се укрепва. those connections become stronger. Те връзки стават по-здрави. Okay. As for every single one of us, learning something new means rearranging the way our brain works. Our brain has an astonishing 100 billion neurons, or brain cells. Стотици милиарди неврони в нашия мозък. Learning is about creating and strengthening pathways through these neurons. И научаването, това е създаване на връзки и укрепване на връзките между невроните. Между мозъчните клетки, между невроните има разстояние, което се нарича синапсис. И импулс, електрически импулс при научаването трябва да прескочи от едната мозъчна клетка в другата мозъчна клетка. Трябва да прескочи този синапсис. The gap between the two brain cells is tiny, but that doesn't mean it's straightforward for a signal to get from one side to the other. For us, it's like crossing a deep ravine. Това е като да прескочиш голяма пропаст. Когато трябва да научим нещо ново. And getting from one side to the other should tell us За something да about премине електрически импулс от едната клетка до другата, the first time a signal crosses from one brain cell to the other demands the most effort. тогава се изискват най-много усилия. Cross our theme. The first trip Илюстрирани across с is the hardest. преминаването на пропаст. Първият път е най-трудният. Having crossed the ravine once, the journeys across get easier Но and преминал easier. ли си веднъж през тази пропаст, And a similar thing вече happens втори when и we трети learn път something. става по-лесно. Същото и в мозъка ни. To start with, learning is difficult. Научаването е трудно нещо. Изисква усилия. But as the signal crosses the gap between the brain cells again and again, we establish a more solid pathway. Отколкото по-често позволяваме на този импулс, на този сигнал да премине от клетка в клетка, толкова повече се укрепват връзките между клетките. И става все By the по-лесно. time we've made the crossing over and over again, it becomes effortless. We can do it whenever we like. Вече можем да го правим с лекота. We finally learned something. Това е процесът на усвояване и ние най-после усвояваме онова, което сме научили. Isn't that awesome? Не е ли невероятно това? We're only a group of teachers. Ние всички сме учители, нали? But I know this is simplistic. Знам, че това е проста илюстрация. There's other things we're not taking into account, but it helps us when we're working with the children. Това ни помага да разберем как децата научават нещата. To remember that they need lots of review. Това ни напомня, че
Те трябва да преговарят и ние трябва да повтаряме от различни перспективи ъгли нещата. And our teaching and our questions are part of building a strong neural pathway. Нашите въпроси им помагат да усвояват материал. And to make the Word of God a strong bridge in their life. За да превърнем Божието Слово в един здрав, солиден мост в техния живот. Now, Jesus used questions. Исус, разбира се, използвал много въпроси. He was the master teacher. Той е бил главният учител. I'm just going to read some of his questions. И сега ще прочетем някои от неговите въпроси. Who do people say the Son of Man is? Кой казват хората, че аз съм? Who do you say I am? А кой казвате, а според вас кой съм аз? If you love those who love you, what reward will you get? Ако обичате онези, които обичат вас, каква е наградата ви? Are not even the tax collectors doing that? Дори и бирниците не го ли правят? What good is it for a man if he gains the whole world, yet forfeits his soul? И какво би ползвало човека, ако спечели целия свят, а загуби душата си? And to a blind man he said, А на един слепец казва, what do you want me to do for you? какво искаш да направя за теб? Що да ти сторя? Why do you call me Lord, Lord, and do not do what I say? Защо ме наричате Господи, Господи, а не вършите това, което ви казвам? Why are you angry with me for healing the man on the Sabbath? Защо ме се гневите, че изцелявам човек в събота? He was a master at asking just the right Майстор на question. въпросите, на точните въпроси, на точното време. And I found that as I've learned how to ask questions, I'm doing it in my personal Bible study, and I'll have questions scribbled all around my Bible verses. И аз се научих така да размишлявам и да изучавам Божието Слово и цялата ми Библия е нашарена с разни въпросчета около стиховете. So let's look at asking some good questions. Нека сега да видим как да задаваме някакви добри въпроси. How to prepare for good questions. Как да се подготвим за добри въпроси. And to use them in our teaching. И да ги използваме. Now, в учението. I've prepared for you Аз съм ви paper. приготвила едни листове за раздаване. And you Термини might- на задаване на въпроси. Дали са ви раздадени? And I have papers like this at home that I use to help me ask good questions. И аз имам такива вкъщи пособия, които ми помагат да задавам добри въпроси. And they move from one level of questions to the И тук next. идеята е да преминеш от едно ниво на задаване на въпрос към следващото. And so what I thought we could do is we could look at these И си questions мислех, че можем да ги разгледаме тия въпроси, които тук са примерните въпроси. based on what Bloom's hierarchy. Имайки предвид пирамидата на Блум. And then we'll go through and read a Bible verse. И след това ще прочетем един стих библейски. And I'll show you some of the questions I've prepared. И аз ще ви покажа някои от въпросите, които съм подготвила. And how it moves from one level to the other. И как можем да преминаваме от едно ниво към следващото на въпроси. And you can just feel the difference in your brain. И ще видите как тези въпроси ви предизвикват да I мислите. promise. Така. So, do you И have така. this to hand out? Имаме ли тези листове за раздаване? Таня, те мисля, че са в Таня. Може ли някой да извика Таня или да ги намери там отзад? Да. Степени на задаване на въпроси. Да. While we're handing these out, И докато ги раздаваме тези, I wanted to share some important parts, something important about asking questions in your classroom. исках да ви споделя нещо много важно за задаване на въпроси в класната стая. Research shows Проучванията показват, that in most classroom situations, че в повечето класни стаи, listen to this, чуйте това, students are given less than 1 second to respond to на questions учениците им се дава по-малко от една секунда, за да отговорят на въпрос, posed by a teacher. който учители задава. Less than 1 second По-малко от една секунда to process. им се дава на учениците да отговорят на въпроса, който учителя задава. When there is no wait time, И ако няма достатъчно време, there is no higher level thinking. тук не може да има високо
висококачествено мислене. There were some studies done in 1970s Те and ще започнат да 1980s отговарят на плитко ниво да отговарят. that showed if И едни teachers will проучвания wait показват, че ако учителите изчакват between 3 and 7 seconds, между 3 и 7 секунди, students will answer with more thoughtful answers тогава учениците ще отговарят много по-смислено and they'll show higher achievement. и ще проявяват и ще постигат по-големи постижения. This is consistent on all levels, elementary and И high това school. важи както в началните класове, така и в прогимназии и гимназии. Now, very simple math questions where you're trying to increase quickness in their skills, we don't need to wait longer. Да, при примерно простите и точните въпроси, да речем по математика, там можеш да им дадеш една секунда да ти отговорят на въпрос. But if you're asking a very Но thoughtful ако задаваш по-сложен въпрос, question, it's okay to wait a few minutes малко while the children think. по-философски, тогава е абсолютно вреда на нещата да изчакаш между 3 и 7 секунди. I thought this was Повечко, за да могат да ти дадат по-смислен отговор. I thought this was incredibly interesting И аз мисля, че research. това е много интересно проучване. That increasing the wait time, Когато да увеличим времето на изчакване 3 to 7 seconds, и да го направим 3 до 7 секунди, да им дадем възможност increases и това the length of the student responses, те отговарят с по-дълги отговори. increases the number of responses that are unsolicited, Това увеличава броя на отговорите, които ще получите. increases the frequency of the questions the students ask back to the teacher, Това увеличава броя на въпросите, които пък те ще ви задават в отговор на вашия въпрос. increases the responses of the less capable children, И това насърчава и по-трудно и по-бавно мислещите деца да реагират, increases student-to-student да interactions, откликват на въпросите. Increases what? student-to-student interactions. Увеличава общуването между учениците. Isn't that amazing? Не е ли невероятно? Just by waiting a few more Само ако minutes. изчакаш още Seconds. Само ако изчакаш още няколко секунди. Sometimes we fear the quiet, Някога ние се страхуваме от тишината. but we need to give those brain cells Но a few ние minutes трябва to work. да дадем възможност на тези мозъчни клетки да се задействат. Нали? Let's look at our paper. Нека сега да си погледнем степените на The въпроса. most basic level was И remembering. най-основното ниво това е запомняне. When we remember, we recall facts. Спомняме си факти. A lot of the questions start with who, where, Много when. въпроси започват с кой, кога, как, къде. The next level is understanding. Следващото ниво, минаваме на по-високо ниво, това е разбиране, осъзнаване на факти. Where the students demonstrate understanding of the facts of the story. Когато учениците показват, че са разбрали фактите. What's the или main историята. idea? Каква е основната идея? In your own words, retell the story. Можеш ли със собствени думи да преразкажеш историята? We're classifying, we're explaining, we're Ние showing, класифицираме, обясняваме, показваме, sometimes comparing and contrasting. понякога контрастираме, сравняваме, When we противопоставяме или сравняваме. compare, we show how things are alike. Когато сравняваме, показваме сходствата между отделните елементи или епизоди. And when we contrast, we show how things are different. Противопоставяме, контрастираме, показваме какви са разликите. The next level is applying. Следващото ниво е прилагане, приложение на наученото. Solve problems in new situations. И това ни помага да разрешаваме проблеми в нови ситуации. What would happen if? Какво би се случило ако? What would you choose? Ти какво би избрал? What are some other settings where this would be useful? Ами как би приложил тази истина в разни други ситуации? When we analyze, Когато анализираме на следващото we ниво, examine the information and put it into parts. ние отново разглеждаме информацията и я разграфяваме, разделяме на части.
We're looking for themes and patterns. Търсим сходни идеи, търсим модели, неща, които се повтарят. What's the connection between this and this? Асоциираме. Каква е връзката между това и това? Is this a pattern? Дали това се повтаря, дали това е някакъв модел? How is this different from other patterns? По какъв начин това се различава от друг модел? We're comparing, we're examining, we're looking for relationships. Сравняваме, класифицираме, правим разлики. Evaluating is the next level. Следващото ниво е вече оценяване, преценяване. We're making judgments about soundness of an idea. Тогава преценяваме, даваме оценка за фактите и за идеите. In creating, we're using the information in a new way. Накрая, последното ниво вече при пресъздаване, последното ниво, там вече ние създаваме нещо ново от вече научено. In Sunday school, it might be maybe write a song or write a prayer. Може да бъде напишете молитва или напишете песен. How would this story change the world? Или как тази история би променила света, довела до промяна на света или на ситуацията около вас. Suppose you could do this, what would you do? Представете си, че бихте могли да направите това и това. Как бихте постъпили? Okay, now let's see this in action. Сега да го видим всичкото това илюстрирано в действие. We're going to read the story of the prodigal Сега son. ще прочетем историята за блудния син. That's not the necessity. Would you read the story? Luke 15, Лука 15 глава, 11 through 32. Каза още, някой си човек имаше двама сина и по-малкият от тях рече на баща си: тати, дай ми дела, който ми се пада от имота. И той им раздели имота. И не след много дни, по-малкият син си събрал всичко и отиде в далечна страна и там прахоса имота си с разпуснатия си живот. И като пропиля всичко, настана голям глад в оная страна и той изпадна в лишение. И отиде да се присъедини към един от гражданите на оная страна, който го прати на полетата си да пасе свине и желаеше да се насити с рошковите, от които ядяха свинете, но никой не му даваше, а като дойде на себе си рече: колко наемници на баща ми имат излишък от хляб, а пък аз умирам от глад. Ще стана да ида при баща си и ще му река: тате, съгреших против небето и пред тебе, не съм достоен вече да се наричам твой син. Направи ме като един от наемниците си. И стана и дойде при баща си. А когато бе още далеч, видя го баща му, смили се и като се завтече, хвърли се на врата му и го целуваше. Рече синът му: тате, съгреших против небето и пред тебе. Не съм вече достоен да се наричам твой син. Но бащата рече на слугите си: скоро изнесете най-хубавата премяна и облечете го и сложете пръстен на ръката му и обуща на нозете му. Докарайте огоеното теле да го заколете и нека ядем и се веселим, защото този мой син бе мъртъв и оживя, изгубен бе и се намери. И започнаха да се веселят, а по-големият му син беше на нивата. И като си идеше и се приближи до къщата, чу песни и хора. И повика един от слугите и попита какво е това. А той му каза: брат ти си дойде и баща ти заклал огоеното теле, защото го прие здрав. И той се разсърди и не искаше да влезе, и баща му излезе и го молеше. А той в отговор рече на баща си: ето толкова години ти работя и никога не съм престъпил никоя твоя заповед, но пак на мене дори и яре не си дал някога да се повеселя с приятелите си. А щом си дойде този твой син, който изпояде имота ти с блудниците, за него си заклал огоеното теле. А той му каза: синко, ти си винаги с мен и всичко мое е твое, но прилично беше да се развеселим и да се зарадваме, защото този твой брат бе мъртъв и оживя, изгубен бе и се намери. Let's see how well you listen to the story. Да видим сега
Колко добре сте слушали историята. I want you to notice how your brain feels as we move up the level. Искам сега да осъзнаете, да си дадете сметка как работи мозъка ви, докато минаваме от ниво на въпроса. The first level is remember. Първото ниво беше запомняне. So how many sons did the man have? И така, колко сина имаше човека? What is the setting? Where did the story happen? Ами къде се развива действието? Къде се случва всичко това? In one far country. What did the younger brother want from his father? А какво искаше по-малкият син от баща си? What did he do with him? А какво направи с него? What does the word famine mean? А какво означава думата глад? Yes. How did the famine affect the young man? И как този глад му се отрази на младия човек? What do you think? What did the young man think about when he was feeding the pigs? И за какво си мислеше младият човек, докато хранеше прасетата? What was the response of the father when the boy came home? И какъв беше отклика на бащата, когато сина се прибрал дома? What did the older brother do when he heard his brother had returned? А какво направи по-големия брат, когато чул, че received малкият се е прибрал и получава всички прекрасни неща? Okay, now we're moving to the next level. Сега обаче отиваме на другото ниво. What can you say about the young man at the beginning of the story? Какво можете да кажете за младия човек в началото на притчата? Какъв е бил в началото? Не, иска да е независим. Irresponsible, How about in the middle of the story? Ами някъде в средата на What can you say историята, about какво that? може да кажете за него? По средата на историята. How about at the end? Ами накрая какво може да кажете за него? What can you say about the young man's problem? What was the young man's problem after the famine came? А какъв е бил проблема на младия човек след като е настанал гладът? In your own words, tell what happened as the young man got near to his house after being away. С ваши думи разкажете какво се случва, когато младият човек се приближава до своя дом, след като дълго време отсъства. Виждате как мислите, усеща се как мислите. На по-високо. How are these brothers different? А по какво се различаваха двамата братя? Какво се състоеше разликата между двамата? How are they the same? А по какво си приличаха? Синове на Are they alike at all? Дали си приличат по нещо? Двамата притежаваха всичко, бяха богати. Имаха поравен дял от наследството. Бяха богати и двамата. What shows us that the father loved his younger son?
What shows us that the father loves? Как разбираме, че бащата е обичал по-малкия син? Okay. What shows that the father loved the older son? А по какво разбираме, че бащата е обичал и по-големия син? А също така на празненството бащата отива при него. That's only the second level. Това е пак на второ ниво. Всичко това се случва на второ ниво. Разбиране на Third историята. level. Трето ниво. Прилагане. Do you think this story could happen today? Мислите ли, че тази история може да се случи днес? What other responses could that father have had? He welcomed him with open arms, but what else could the father have done? А по какъв друг начин би могъл бащата да го посрещне? Как би могъл да го посрещне? Have you ever been in a situation like the younger son? Вие били ли сте някога на мястото на по-малкия син? How about the older son? Ами на по-големия син? How do you think that younger son treated his father for the rest of his life? Как мислите се отнасял по-малкия син до края на живота си към своя баща? Have you ever been forgiven by someone when you didn't За deserve вас it? някога някой да ви е прощавал, когато не сте заслужавали? How did that feel? How did that feel? И как се чувствахте тогава? Next level. На следващото ниво отиваме. What is this? Now, don't answer this quickly. Think about Както this. да не бързайте, имате 7 секунди. What is the saddest part of the story? Коя е най-тъжната част от историята? Защо? Защо? Малко по-високо. Когато е това мисля, когато е Един по един. Иска някой да каже, не мога. Аз не с теб. Когато малкият син е при свините, един Рошковичи и си мисли как се обича на баща му. Има повече храна. Трябва да не е Много добро. Това, вече имаме два много добри отговора. Зависи от темата точка. Например, бащата може би бил най-тъжен, когато сина му си тръгна малък син. Maybe the saddest, it depends on the perspective. Maybe the saddest part is when the younger son left his father. Много добре. Същото. Okay, the same. Those are good answers. Много добри отговори. What are 5 words that you would use to describe the father? С 5 думи как бихте описали бащата? Любящ. Милостив. Just. The first 3 are easy. Демократичен дава избор на сина си. Good. Generous and wise. How do you think this is an easy one because of our lesson today, but how do you think the father treated the men who worked for him? Как мислите, че бащата се отнасял към хората, които са работили за него? And why do you think that? И защо мислите така? Справедлив, добър. Справедлив, значи как се грижовен. Грижовен. We know this story as the prodigal son.
Ние знаем тази история като притчата за блудния син. What could another title for this story be? Някакво друго заглавие да сложите на тази история? Какво би могло? Как бихме могли да я озаглавим по друг начин? Чакащият баща. Любящото сърце на бащата. Любящия баща. За любящия баща може да също. What do you think Jesus wanted us to know about our Heavenly Father Какво си мислите, че Исус би искал ние да знаем за нашия небесен Отец? by telling this story? Като ни разказва тази притча. Че ни обича, независимо какво сме направили. And that He's expecting us to go back to Him. And He's ready to restore us. Okay, now don't answer this one too quickly. Сега не ми отговаряйте много бързо. What do you think Jesus wanted us to know about ourselves by telling this story? Какво мислите, че Исус иска ние да разберем за себе си, като ни разказва тази история? Че винаги имаме носим последици. Choices and actions. Как ние постъпваме? Че Бог винаги ни прощава. Now we move to the next level. Сега отиваме на по-високото ниво. Is one of those brothers worse than the other brother? Дали един от братята е по-добър от другия? Не. Are you sure? Сигурни ли сте? Не бе по-големия. Съгласна съм, че всеки има своя отговор. Това е на преценката вече. Тук преценяваме. How many brothers were in need of their father's forgiveness? Колко братя имаха нужда от прошката на бащата? Are there any other passages of scripture that you think about when you read this story? Има ли други места от Божието Слово, за които се сещате, други пасажи, други откази, когато четете тази притча? Напомня ли, свързвате ли я с други истории от Библията? Can you feel your brain working? Чувате ли как работи? I personally related to И когато Павел забрави и заспа, трябваше да бъде буден за Исус. Or when some of the disciples went to sleep and they Instead of being angry, what other responses could the older brother have? По какъв друг начин би могъл да реагира по-големия брат, вместо да се разгневи и да започне да завижда? How would his heart have to have been if he rejoiced? И какво ще бъде състоянието на сърцето му, ако той се беше зарадвал? What would the condition of his heart be if he were rejoicing? Как би се почувствал, ако се беше зарадвал? Before. Like the condition of his heart would have needed to be how in order to rejoice with his brother. Какво би трябвало да е състоянието на сърцето му, за да може той да се зарадва? Какво? Предварителната му нагласа каква би трябвало да бъде, за да може той да се нарадва? Да е тъгувал от раздялото. Той би могъл да реши. Какво трябваше да бъде сърцето на големия брат преди това? Какво трябваше да бъде настройката на сърцето преди да срещне малко? Да е страдал, да му е липсвал.
като да обича брат. Да. Okay, creative. We're almost done. Почти стигнахме до върха. Write this story from the father's perspective. Сега да напишете историята, напишете тази притча от името на бащата. Another one would be give some advice to the older brother. Или дайте някакви съвети на по-стария, по-големия брат. Or even a very simply to draw a picture of your favorite scene. Или просто може да нарисувате любимата си сцена от тази история. Could you tell how we moved to a deeper level with the questions? Ето по този начин илюстрирахме как минаваме от по-прости въпроси към по-сложни, които те карат да мислиш. And I have this kind of sheet at home that I use that I gave you. И аз имам този лист с въпроси вкъщи. And I go to it often. И често го поглеждам. And so I hope that's a help for you. Размишлявам върху To see how questions can really help you. че това ви е помогнало да разберете и да си припомните как въпросите биха могли да бъдат добро средство за научаване и усвояване на материал. Аз си мисля, че сега вече почти сме готови за вечеря. Вие как мислите?